Джофрия далеч от 1864 година, когато е създадено нашето училище. Откриването на гимназиално образование в град Карнобат става през 1886 година, когато в училището е сформиран четвърти клас с 15 ученици. Пълен гимназиален етап съществува от 1940 година. През настоящата учебна година в училището се обучават 837 ученици от 62 учители. В училището се работи по програма за проектите Безване, училище на две скорости, два модула за допълнително обучение на ученици, класиране на национални олимпиади и за достигане на държавните образователни изисквания. На националния кръг на конференцията училището жела на територия на ученика, Бургаска област бе представена с раздела училищен менеджмент с доклади презентацията на Парашиева Кибитева, сайтът на училището и класовете, част от изграждане на пиар стратегията, училището и педагогическото взаимодействие.